Здравейте, добре дошли, настанявайте се. Добре. Следващия ни лектор се казва Валентин Христев. Той има 18 години опит, свързан с системна и мрежова администрация. Днес специално ще ни говори за Kubernetes Networking 101. Ще направи един общ преглед. И да, той обещал и на места да навлезе в малко повече детайли. Да, без повече да се бавим, моля за аплодисменти за нашия лектор. Благодаря на всички, че сте дошли на моята лекция. Първо да кажа, че това е много голяма част за мен. 2020 издание, 2022 година, 20-то издание на Open Fest. Моя първи Open Fest беше в Пловдивския университет, 2005 година. И беше създаден от системни администратори за системни администратори. И виждам, че евента се разширява, става много по-популярен, много повече хора, вече различни девелопър, тестинг, което е, нали, голям проглед за, може би, един от първите и все още съществуващи евенти в България. Накратко за мен, казвам се Валентин Христев и съм став инженер в Site Reliability инженер в VMware, в Security Business Unit, който се нарича Carbon Black. Без повече да губа време, искам да опитам, има ли хора от тук да ни на ръце, които се чувстват комфортно с Kubernetes Networking? Супер! Както видяхте, аз ръка не съм вдигал, тъй че ако има някакви въпроси, уния момчета там, отзад на третия ред момчето също, да, питаме тях. Добре, така, какво ще говорим днеска? Първо ще започнем с малко скучна част, рутинг и свичинг, няколко слайда, но това нещо ще се билдва нагоре. След това ще влезем в Linux контейнери, и т.е. мрежата как се случва там. Затова лекцията е казана от bottom to top, т.е. ние започваме от най-низкото ниво и стигаме до Kubernetes и beyond. Ще говорим след това за Kubernetes CNI, ще разберете какво е това нещо. Това вече е след като сме инсталирали Kubernetes, трябва да има някакъв нетворкинг. Ще разберете защо ни трябва то CNI. След това продължаваме с services, какъв проблем решавате, защо са ни тия services. След това минаваме към DNS. Нали? Никой не обича числа, никой не ползва IP адреси. Нали? Никой не се обажда на телефонни номера с цифрите. Знаем, мама, тати, гаджето и така. След това преминаваме на ingress. Доста хора, нали, питат какво е това ingress. Ще разберете и за него. И след това external access. Тоест, в един момент вече имате Kubernetes, всичко работи и си казвате, добре де, ама сега аз как да го ползвам това нещо, нали, отвън. И ще завършим с mesh мрежи. Окей? Okay? Супер. Така, и започваме с рутинга и свичинга. Какво се случва като цяло, нали? Първо ще използваме една команда, казва IP, тя идва от IP root, няма да използваме и в config, депрекната е в доста дистрибуции, бавна е, ползва slash proc, IP root, нали, командата IP ползва netlink на кърнала. И ще говорим за TCP IP сетинги, ARP таблица и рутинг таблица. Това са трите основни неща, които ще ни трябват за лекцията. Това е scratching the surface. Окей? Няма да навлизам в детайли, защото може да говорим цял ден за това. Та, какво се случва? Сидите си един прекрасен ден на тераста и вие като един CLI хардкор Linux администратор решавате да си апгрейдите компютъра и отидете да си купите мишка. Отидете в магазина, въпросът е, че там селса е много добър и изведнъж се озовавате из сървър. Искате този сървър да го пуснете в интернет. Какво трябва да направите? Да кажем, че в сървър вече има мрежова карта, трябва да изсетнете IP адрес. Сетвете IP адреса, картата вече има IP адрес. Какво трябва да направите после? Трябва да я вдигнете тая карта, защото тя е down, трябва да я вдигнете и след това трябва да издадете defaulting gateway. Няма да говоря за DNS тук, basic. Да кажем, че рутер ви е настроен както трябва и вуала, отивате в the big bad internet. Okay? Тоест, сетвам IP адрес, вдигам рутинг. Okay? Вече от купона, който сте взели от първия сървър, отидете купувате втория, искате да ги вържете. Имате два начина. Единият с кабел между тях, другия да ползвате Switch. В нашия случай тук ползваме Switch, правим също нещо. Слагаме IP адрес, вдигаме интерфейса и тук вече навлизаме в ARP, където двата компютъра, когато си говорят, виждаме, че ARP от бета все още не знае за другия компютър. Какво се случва след това? Вие просто трябва да пингнете
от машина А, машина Б и вече виждате ерапа как се е получил. Окей? Това е до тук. Минаваме вече Linux-а, как може да вържете, примерно да направите бриджвате. В Linux има нещо, се нарича бридж. Представете си го като virtual switch. Тоест, махаме бриджа и вече говорим все едно virtual switch. Това е виртуален switch. Също може да ползваме и OpenV switch. За тази лекция ще ползваме стандартния Linux bridge. Как може да вържим някоя карта към този бридж? Е като използваме една команда IP link set, казваме кой е интерфейса, master и кой е бриджа. И така вече тези две карти, ETH0 и ETH1, са закачени за този бридж. По-нататък ще разберете за какво ви го обяснявам това нещо. Окей. И това е с скучната част. С рутинг и свичинг минаваме в Linux контейнерите. Така, с Linux контейнерите как започваме? Почваме от ванила, чиста инсталация на някаква дистрибуция. Взимате си вашата любима дистрибуция и инсталирате. Какво трябва да направите след това? След това трябва да инсталирате така наречения контейнер runtime. Окей? В нашия случай това ще бъде Docker. По принцип в Kubernetes Docker ще има вече deprecnat, има контейнер ди, cryo, има други контейнер runtime. Но хората познават Docker, ще стъкнем към Docker. Така, нещо, което трябва да знаете е, че може би ще е шок за вас, но не съществува такова нещо като контейнери. То е просто по-лесно разбираемо за хората, за да разберат как Linux се управлява тия ресурси. Linux се използва едно нещо, което се казва C-groups, control groups и namespaces, за да може това нещо да се случва. Okay? C-groups е лимитация. Колко процесор и колко мемори може да използва дадения контейнер. Namespace прави isolation между тях. Okay? Нека си представим namespace като един household. Имате къща. Okay? Вие имате вода, ток. Съседа и той има къща, и той има ток и вода, само че вие нямате връзка между вас. Нали? Вие не знаете съседа какво се случва и той не знае какво се случва при вас. Okay? Та, namespace-овете просто създават isolation. Така. И по принцип има 8 namespace-а в Linux-а. Ние ще се фокусираме върху така наречения network space. Имате control групи, имате inter-process communication, която е shared memory и ефтина комуникация на процесите вътре в Linux-а. Mount, process ID, user ID, UTC и time. Okay? Така. И, както казах, namespace-овете създават isolation. Създават isolation между други контейнери и между самия хост, т.е. между контейнера и хоста. Така, в нашия случай, нали, трябва да знаете, че когато направите namespace, той си има собствен network stack вътре. Той няма интерфейс, няма IP адрес, няма ARP, няма рутинг, докато вие не му направите. Окей? Това е много важно за следващите лекции. Т.е. как може да си направим namespace? IP net NS add red. Създавахме namespace, който се казва red. Искаме да създадем още един namespace. Добре, виждат се, защото на екрана не се виждаха. Син, готово, имаме два namespace. И вече започва интересната част, нали? Тук може да видим как са namespace-овете, как се листват. Сега започва интересната част с мрежите. Как може те namespace-ове си да си кореспондират? Окей? Okay? Първо тук ви показвам една команда, която вие изпълнявате вътре в namespace. Както има docker exec, тук има едно нещо, което се казва IP net NS exec. След това казвате кой е namespace. В нашия случай това е red. И после казвам IPAS, IP address show. И виждам, че няма някакъв интерфейс. Има само един loopback интерфейс. Празно е вътре. Okay? IP net NS exec pack red. Казвам IP neighbor. Това е ARP таблицата. Okay? И IP root. И както виждате, те са празни. Няма IP, няма routing, няма ARP. Но ако това нещо го пусна на хоста, IP neighbor на хоста, виждам, че има ARP. Тоест, това нещо ви показва как ви имате isolation между хоста, namespace 1, namespace 2. Окей. Та, какво може да направим? Искаме двата namespace да си кореспондират по същия начин, както го направихме с компютъра. Нали? Та цялата physical част, която се случва, ние правим и във virtual частта. Искаме да ги вържим. И правим с команда IP-Link add, казваме, искам да създадеш ето интерфейс. В нашия случай това е ETH0-RED, просто за да е по нейминг стандартите да се защитят. И използваме така наречения veth. Veth е Virtual Ethernet. Представете си виртуален кабел. Окей?
И сега ние правим интерфейс 1, интерфейс 2 и вета между тях създава, ги връзва като кабел. Но тук на картинката забелязвате, че те не са в неймспейсовете. Те са върху хоста. Какво трябва да направим? Сега трябва да кажем, аха, сега този интерфейс, дето го направих червения, искам да отиде в червения namespace и този синия да отиде в синия namespace. И сега, вуала, имаме интерфейси вътре в namespace-овете. Следващата стъпка, която трябва да направим е да сложим IP адрес. И тук вече започваме пак същото нещо, което започваме в първите слайдове. Пак трябва да сетна всичките неща. IP адрес, рутинг и така нататък. Вдигам интерфейсите и им слагам IP адреси. В нашия случай реда ще е с точка 10, синия ще е с точка 11. Слагам IP адресите. Следващото нещо, което трябва да направя е да видя дали те интерфейси са там. Сега вече, когато изпълним IPnet exec IPIS, виждаме вече интерфейса. Той интерфейс вече е там. И вече виждаме и в синия namespace, че интерфейса също е там. Окей. Продължаваме нататък. Вече имаме интерфейси, вдигнали сме ги, имаме IP адреси. Другото нещо, което трябва да направим, е да ги пингнем и виждате, когато ги пингнем, вече имаме и ARP, нали? Защото те имат връзка между тях с този VET интерфейса. И тук показвам, че няма IP root, т.е. няма рутинг. Т.е. какво трябва да направим за рутинга? В този случай нищо, защото вие сте вързали два namespace-а един с друг и няма откъде да излезете. Тук идва на помощ бриджа. Т.е. ние в Linux ще сложим виртуален switch. Окей? Правим този виртуален switch, вдигаме го и следващото нещо, което трябва да направим е да закачим интерфейсите вътре в този switch. И аз сега ще кажа, този интерфейс отред, namespace-а ще се закачи на switch-а и другия ще се закачи на switch-а и вече имаме тази връзка, която я виждате на картинката. Бриджа в Linux е един интерфейс в самия Linux. И единственото нещо, което той прави, е да форвардва пакети. Окей? Това означава, че ние му сложим IP адрес. И аз му слагам IP адрес, точка 1. Ще го направя рутерче. Окей? Така. Следващия момент, какво трябва да направя? В namespace-овете да си направя рутинг. Слагам си кой ми е дефалт рута и казвам, бриджа ще ми е дефалт рута. Супер! Вече имам рутинг. Сега вече съм готов да излизам в интернет. Какво трябва да направим? Като всеки един обикновен рутер, ако сте правили Linux рутер с две мрежови карти, трябва да пуснете IP forwarding-а и след това трябва да направите masquerade. Това е нещо като SNAT, малко по-различно е. За сега нека да му кажем, че е SNAT, но не е точно. Пингвам 888, виждам, че имам интернет. Пингвам openfs.org, виждам, че не работи. Защо? Нямам DNS. Сега идва момента с DNS. Как да настроя DNS? Вътре в контейнера. Създаваме една директория, която е etc, netns и казвам името на namespace и вътре просто слагам един resolve.conf. И вуала, вече мога да пингна openfs.org, което, както виждате, работи върху ludus.net. Това е домена на един от организаторите Ласко. Работи върху Linux форма, работи върху този домен. Все още върху машината Marva. Толкова много години, мисля, че 2004-та. Да, как върви трафика? Трафика тръгва от мрежовата карта на namespace-а, през бриджа, през физическата ви карта на машината и излизате в интернет. Така се случва контейнер частта. Така, добре. И вече сме в частта на Kubernetes. Тук вече почваме да говорим само за Kubernetes. И ще говорим сега в момента за CNI. Какво е това CNI? Сега ще разберете и защо ви трябва. Така. Да знаете, че Kubernetes-а релейва на три основни плугина, за да може да работи. Какво означава това? Означава, че Kubernetes, когато го инсталирате чист, той не се занимава с мрежа, не се занимава с storage и не се занимава с контейнери. Тоест на вас какво ви трябва? Трябва ви runtime за контейнерите, за мрежите и за storage-а. Това нещо се имплементира по много сложен начин, ако просто решите да го ползвате с Kubernetes. Затова се е направило стандарти, които се нарича контейнер runtime интерфейс, storage интерфейс и network интерфейс. Това са стандарти, които на вас ви дават вие да си напишете плугин и да го ползвате. Тоест Kubernetes казва, мен мрежата не ме интересува. Намери някой друг да я свърши вместо теб. Тоест, какво прави Kubernetes реално? Той създава един namespace, който е празен.
там IP NetNS ред. И след това трябва да отиде и да каже на така наречения, ние ползваме нещо, което се нарича Software Defined Network, казва, хей, господин Defined Network, моля ти се, do your thing. И вече CNI-а, нали, което е дадения плугин, ще отиде и ще направи интерфейса. Вие видяхте какво точно прави. Прави интерфейса, прави рутинга, DNS-а го прави на друго нещо, но той прави всичките тези промени, които на вас ви трябват, за да може да си комуникират подовете. Окей? Какво е това пода? Пода представлява най-малкото нещо, което може да шедълнете върху Kubernetes. Това е контейнер имидж, то е един тарбол с една файлова система, която в един момент трябва да я пуснете в някакъв namespace. Окей? И това става контейнер. Контейнера вече влиза в едно нещо, което се казва под. Влезем ли в Kubernetes, забравяме за контейнер нетворкинг и влизаме в така наречения под нетворкинг. И когато говорим тук сега за мрежа, ще говорим за под нетворкинг, а не за контейнер нетворкинг. Окей? Както казахме, това е най-малката част, която може да шедълнете върху Kubernetes. Другото нещо е подовете са анатомични. Тоест, вие не може да вземете един под да го разделите на две и да кажете, аз сега тази половина пода ще е на хост 1, а тази ще е на хост 2. Това нещо не става. Винаги пода е един. Вътре в пода може да имате един контейнер, може да имате и 100 контейнера. Това не е проблем. Окей? Така. Проблема обаче е, нали, че вие вътре в хоста видяхте как си говорят. Ефтино. През namespace-а, интерпроцес комуникейшена, всичко нещо си говори вътре през бриджа. Въпросът е, когато вие искате да излезнете от хоста A и да отидете в хост B, тогава ви трябва нещо отгоре да го направи. И тук идва, нали, Software Defined Networking, който обяснявах да преди малко. Така. Сега в Kubernetes има едно нещо, което се нарича нали, Network Model, и той казва, всички подове трябва да могат да си говорят с всички подове. Period. Не трябва да има никакъв над между тях. Окей? Okay? И другото е, че всички агенти върху нодовете, които обслужват тия подове, трябва също да могат да си говорят с тях. Това са руловете на Kubernetes. Сега, ако искате да лимитирате от под A с под B от различни хостове, ви трябва Network Policies. Нали? Няма да говорим за Network Policies. И сега ние видяхме това нещо, как мога да направим. Нали? О, Вано, вече мога да отида IPAS, цъка-цъка, up, bridge, готово, супер. Окей. Okay. Сега обаче ние деплойваме 6 пъти на ден, 100 пъти на ден, имаме 100 клъстера с 1000 нода. Разбирате, че това нещо не става. И ви трябва нещо, някаква автоматизация, която да ви направи мрежата cross-networking, cross-node и която да е под-под. И тук идва на помощ CNI, okay, който всъщност ще обслужва клъстери. Okay. Така, CNI, както казах, ще направи всички конфигурации за вас, за в namespace-овете, за да може това нещо да тръгне. Тоест, как изглежда нещата? Имате хост A, имате хост B и накрая и в средата имате едно нещо, което се нарича CNI. Пуф. Децет. Сега, какво прави CNI? Той може да прави underlay или overlay. Ние искаме, примерно, да кажем да ползваме VX1. Окей, това е layer 2 over TCP. Какво се случва? Еми сега, примерно, хост A има 100 пода, т.е. комуникира с хост B, който има 100 пода. Имате фронт-енд и бек-енд. И сега тия 100 пода изпращат всичките си 100 и пита към другите 100 пода. В един момент вашия cloud provider каза, тук аз гледам един хост с IP 10-10, ама от него излизат 100 source IP-та. Някой се опитва да спуфне. Бум! Имате проблем. Когато се прави network encapsulation, това нещо влиза в една тръба, която не ще се вижда. Окей? И затова ви трябва CNI. Окей, тук има плугини, които CNI плугини, които мога да ползвате. Служил съм списъка, най-често срещаните канал, Calico е един от най-известните. Имате WaveNet, който е много лесен да се инсталира, това го ползваме за лабове. Cilium, ще говорим днеска за него, той е базиран на eBPF. Имаше колега, който водеше лекция за това нещо. И имате примерно VMware NSX и Flannel. Всеки един плугин има плюсове и минуси. Окей, примерно Flannel не поддържа Network Policies. Пускате го, конфигурирате си Network Policies-те, изнъж нищо не работи, вие се чуете какво става, защото всичко е конфигурирано, няма проблем, пък той не може да прави Network Policies. Тоест, трябва да си изберете плугина спрямо вашите нужди. Така, eBPF какво е? eBPF е работи на кърнал ниво. Окей? Okay? Не е като IP Tables, който работи в User Mode.
работи на кърно ниво, има едни хукове, които се закачат за вашия пакет и още пакета преди да напусне кърнел спейса, той вече е обработен, което се случва много бързо. Това е модерна технология, нали, базирана на Extended Berkeley Packet Filtering. Ако отидете на сайта на eBPF, ще видите, че вече този акроним не съществува. Нали, все едно нищо не означаваме. Така, много бърз. Малко по-нататък в лекциите ще чуете за Q-прокси. Това нещо елиминира Q-проксито. Ще разберете, Q-проксито се грижи за мрежевата част, но ако ползвате силен CPBF, вие нямате вече Q-прокс, което работи на User Mode, вече работим в кърнела. Окей. Okay. И силиума, нали, има няколко неща, които се знаел. Редюсва CPU usage-а, много е бърз, инкризва скела, има кодори неща, които прави за вас, защото работи на kernel mode. Okay. Минаваме на services. Сега, какво са това services и за какво ви трябва Kubernetes? За да може да разберете какъв проблем решават сервисите, трябва да знаете как оперира Kubernetes и по-скоро как оперират подовете. Едно от нещата, които трябва да знаете, е, че подовете са ephemeral. Тоест, тоя под днеска го има, утре го няма. Вие не се интересувате да пода дали ще живее 3 седмици или 2 дена. Окей? Той идва и си тръгва и както идва и си тръгва, с него така и си идва и си тръгва IP адреса. Окей? Тоест, какво означава това? Означава, че имате един контейнер, тук с един IP адрес, примерно точка 1. Следващия момент става някакъв проблем. Този контейнер, Kubernetes се вижда, тук имам проблем с този контейнер, примерно хоста ви умира заради memory проблем, трябва да го пусна на друг нод. Пуска на друг нод, няма проблем, пусна го с друг нод, ето го работи. IP адрес му е 80. Аз до сега се вързвах на този IP адрес, сега имам друг. Тоест на вас ви трябва stable IP адрес, който да ползвате. И тук ви трябват сервисите, които представлява една софтуерна абстракция отгоре, която има няколко вида типове сервиси. Има, ще ги дискутираме сега, но тя ви дава стабилен IP адрес. Така, този IP адрес не се сменя. Дали? Има различни типове сервиси. Така. Имаме Cluster IP, което е Internal Cluster Communication. Okay? Само в кластера. Имате Node Port, който вече излизате навън. Т.е. може да аксесвате някакви неща вътре в кластера. Имате Load Balancer, който пак е отвън. Имаме секция за Load Balancerите. И имате External Name. Това е да мапнете DNS име с някаква External услуга, която ползвате. Да кажем база данни. В Kubernetes не искате да имате база данни. Базата ви данни седи някъде вън. Но имате Redis Kubernetes, който ви е кеш. Okay? И вече имате Headless, която то не е точно сервис, ами ако направите сервис и кажете cluster IP non, то няма да направи IP на сервис. И тогава викате, то цялата работа, дето каза, се обезмисля. Това е когато искате да ползвате IP-то на пода. Okay? Има си use case-ове за това. Нямате load balancer, но имате DNS и няма IP. Тоест няма, не се взема от пула. Окей. Okay. Така, за какви пулове става въпрос? Има едно нещо, нарича се CDR, и ние трябва да направим три мрежи. Това се прави, когато инсталирате Kubernetes. Първата е за подовете. Втората мрежа е за хостовете, т.е. това са ви нодовете. И третата мрежа е за сервисите. Тия трите мрежи не трябва да се оверлапват. Окей, всяка трябва да си я сама на себе си. За тези мрежи говоря сега. Как работи Cluster IP-то? Имате един под. Пода се казва Frontend. Има някакъв IP адрес, има порт експознат 80 на него. Какво правите вие? Създавате услуга, сервис, с тип Cluster IP и на нея слагате кой порт тя да ползва. В нашия случай това ще е порт 8080. Може да са еднакви, може и да са различни. It's up to you, както си направите системата. И следващия момент правите още един под с още една услуга, правите още един под с още една услуга и вече имате три услуги с три сервиса. Всеки под, нали, той не е един, те са повече в деплойментса, но тук за по-лесно съм го направил така. Как обаче си комуникират подовете? Те не си комуникират под под. Те си комуникират през cluster IP-то. И така виждате, че дори и този под в един момент да умре, ето го нещо стана с него, хоста му умря, сервис още там. И ако аксесните IP 30, най-вероятно ще отиде към някой друг под. Но идеята е, че той остава
и когато този път се рестартира с друго IP адресче, това нещо се случи и ще си работи. Окей, как работи ноут порт? Създава един порт върху нода. От 30 000 до 32768, това на настройка може да си я правите в кубернетеса, когато го създавате. След това имате кластър IP сервиса и след това имате пода. Тоест има три неща, които знаете. Ноут порт, порт и таргет порт. Ноут порта е ясно. Ноут, нали, има логика. Таргет порта, просто понете, че на таргет означава все едно като под и остава подаден сервис. Тук идеята е, че ако искате да го аксеснете, то е Nginx, който е отдолу, вие примерно седите тук с вашия лаптоп и правите кръв заявка към IP адреса на хоста. Това е хоста, на който пода работи. Той ще отиде през ноут порта, ще отиде през кластър IP-то и ще отиде до Nginx и ще ви върне резултата. Окей? Толкова е семпл. Проблема е, че никой не харесва IP адреси, нали? Проблема е, че сега трябва да знаете този IP адрес на тази машина. На нодовете. Това нещо никой не иска да го прави, затова ползваме load balancer. Слагаме един load balancer отпред, слагаме му едно DNS име и вуала. Слагаме listener ни отзад и ние казваме ей, тия 50 нода, отиди където искаш. Имаме за external access по-нататък, ще го обясняваме точно това. Сега сервиса как се хваща с подовете, как разбира кои тия подове да използваме. Ползваме едно нещо, което се нарича labels. Слагаме му лейбълче. А, това почваме е фронтен, ще му слова лейбъл фронтен. И права сервис с селектор. Селектора представлява селектирай тези подове, с които имат фронтен лейбъл. Също нещо, слагаме лейбъл green, правим услуга сервис green. Слагаме purple и така нещо. Така сервиса знае кои подове да ползва. Окей? Okay? И за да стане още по-complicated, всъщност сервиса не ползва директно подовете, защото е много скъпо от compute power. Ползва едно нещо, което се нарича endpoint. Какво прави endpoint-а? Endpoint-а държи списък с всичките IP-та на подовете и всичките портове. Ако някой от тия подове умре, изчезва от списъка. Okay? И ако видите, нали, CTL get endpoint, може да видите как се казва услугата и какви са endpoint-ите. И вие сега знаете, че има три фронтенд пода, които обслужват тази услуга. Който и да умре от тях, другите ще ноут порта ще направи балансинга. Окей, okay. Само че как върви трафика? Трафика върви с така нареченото Q-прокси. То се грижи за мрежовата част. То работи върху нодовете. Във всеки един нод има едно нещо, което се казва демон сет. Като направите нещо демон сет, всеки един под ще бъде сложен на нод. Окей? Okay? Слагате нов нод, ново Q-прокси. Слагате още един ново Q-прокси. Колкото нода, толкова пода. Така, и сега това Q-прокси следи API за сервиси и като види сервис, дори всъщност следи за endpoint-и, отива и го дава това нещо. Трафика трябва да премине, има три начина. Единия user mode, който вече е legacy, никой не го ползва, защото е много бавен. Другия IP tables, който е по дефалт. И третия IPVS, който е по-бърз, защото използва по-малко ресурси, защото се случва, използва netlink на кърнала, но още взето IPTable съществуваше работа за доста от случаите. Това нещо, нали, ако сложите CNI plugin, примерно Cilium, който ползва IPBF, Q просто направо изчезва. Не го ползвате. Интересно е как се случва това нещо. Идва вашата заявка на дадения нод, Q просто го взима, дава го на IPTables. IPTables има едни чейнове, едни списъци. И той каза, аха, значи е тоя тук под, е тоя endpoint, трябва да прата еди къде си. Фуп! И го праща. Как го избира това нещо? Нарича се random probability. Тоест, то random решава в този списък, на кой да го прати. Не е round robin, не ми е така, просто го фърля. Вид load balancing. Окей? 15 минути имам. Не знам дали ще успеем с DNS-а. Добре. Така, DNS-а. DNS-а по дефалт. Всеки Kubernetes, който инсталирате, идва с билднат DNS в него, който се нарича Core DNS. Това е ни от първите CNCF продукти, които имат. И всъщност контейнер рънтайма, всеки път, когато направите някакъв под, то трябва контейнер рънтайма, не KM Docker в нашия случай, трябва да даде на този контейнер hosts, hostname и resolve.conf. Еми хубаво де, но нали аз тук правя един под, той е с някакво име там, под 1, 2, 3, после правя друг под, който е с 2, 3, 4. Как да направя този host файл да работи, като то
то се сменя. Днеска го има, утре го няма, сменят са IP-тата, сменят са това. Затова имаме така наречения Core DNS. И той решава този проблем. Защото той имплементира всеки един клъстър и той инжектва etc.resolve.conf вътре в пода. Има една услуга, която се нарича kubeDNS, което е за вас е DNS сървъра. Okay? Както вкъщи примерно имаме 888, така за Kubernetes е клъстър IP адреса на DNS. Има нещо, което се нарича Core DNS, което са подовете, които работят по машините. Тоест, не е добра идея да ползвате IP-тата. Трябва да ползвате DNS. Okay? Няколко нейминг стандарта, които може да ползвате. Казваме, това може да го правите, защото Core DNS автоматично резолва сервиси. Правите сервис, който се казва MyService, той вече е в DNS. Okay? Имате service.namespace.svc.prefix на кластъра ви. И вие може да си конструктвате различни видове DNS записи. Примерно, web.svc.prot, това е namespace-а, .svc, това е стандартно си, е така винаги, и след това казваме, как се казва кластър префикс. Както виждате, така вие може от namespace-prot да аксесните нещо в namespace-dev. Примерно, api.mycoolwebsite.com и api.mycoolwebsite.com в два различни namespace-а имат различни DNS-и. Също може да ползвате IP. Тук обаче не е с точки, ме с теренс. Само, че, нали, what's the point, като мога да ползвам IP-то. Така, namespace-овете, нали, isolate-ва DNS запис. И отдолу съм ви показал кое да, как е добре да го ползвате. И ето ви един пример с как точно се случва архитектурно. Имате control plane, data plane, имате kube API сервер с неговите компоненти, които няма ги дискутираме, и имате един kube DNS сервер. Okay? Kube DNS е сервис, има IP адрес. Това нещо през кюблета, през контейнер рантайма, влиза вътре в контейнера. Всеки път под тръгва, това нещо се инжектва. Okay? И така работи. С Core DNS, под който работи върху всеки един на машина. И вие, когато имате някой под, вътре в пода, ако влезете и правите, примерно, катете се резов, да кажем, че имате шел на пода, не е дистролес, вие виждате IP адреса на Kube DNS сервиса. Това е вашия DNS вътре. Окей. Okay. И тук може да видите, примерно, няколко варианта, как може да го ползвате. Първият вариант е просто името на сервиса, името на сервиса .namespace, името на сервиса .namespace, .svc.cluster.local. И просто за фън мога ползвате IP адреса. Окей. Okay. Какво е ингреса? Ами, ингреса представлява фреймворк, който ротира примерно HTTPS трафик. Сега има ингреси, които го ротират, има ингреси, които са просто reverse proxy. Okay, ние ще говорим за първо за basic-а, който е HTTPS. Това може да бъде Nginx, т.е. в Kubernetes, за да имате ингрес, трябва да инсталирате ингрес контролер. Може да бъде Nginx, HA proxy. Може да бъде трафик. Това е интересното човече с палките. Много интересно. Модерен HTTP reverse proxy. Emissary. Това вече е gateway. Okay? Това е ingress gateway, което е много по-мощно, работи на много по-различни леери. С малко ще видите за него. И има различни фьючери. Тоест, на края на лекцията има една така диаграма, дето не можах, просто беше прекалено грозно да я сложа тук, за да видите как се избира ingress контролера, доста е complicated. Но, в края на краищата, 80% от хората искат HTTP, HTTPS. Okay? Това нещо, което трябва да знаете, е, че ingress контролер е вътре в Kubernetes. Тоест, на мен ми трябва нещо извън Kubernetes. Окей? Okay? Пример. Решавате да аксесните с curl deadstar.com/music. Това нещо, когато трафика тръгне и вие хитнете ингреса, в ингреса ще имате rule и ще каже, аха, ти искаш deadstar.com. Добре, я да ви надолу. А, искаш slash music. Еми, що ми slash music? Значи е този сервис, който се нарича Music Terence SVC. Значи аз ще дойда тук и ще те изпратя и там. Така взима решение трафика как върви. Както разбирате, нали, аналогично имате още два такива рула за видео и за пеймент. То ще го изпрати на правилните подове. Но имате едно място, откъдето влизате. Нямате хиляди сервиси с хиляди лоуд балансери, където
става много complicated да се менажира. Okay. Другото нещо, което прави ingress е HTTP, т.е. може да имате HTTPS, който прави терминет на TLS. Т.е. какво означава това? Подовете вътре нямат TLS, okay? Нямат secure layer. Вие използвате, дори може да сложите едно TLS secrets, който прино е cert manager, който при всяка една заявка, като ви се дигне някакъв под, то ще ви генерира сертификатите, ще ви ги слои в един секрет вътре в пода и пода ви вече има HTTPS. Това нещо може да направи ингреса също за вас. Okay? И вече имате SSL. Трафик какво прави? Multiple balance алгоритми, very nice web интерфейс, който е динамичен, може да го гледате, gRCP, WebSocket, API, много добри метрики има в JSON и в CLF. Общо взето, много добър ingress контролер, ако искате нещо по-фенси. Ако искате, просто слагате Nginx и правите така. Какво прави емисарито? Емисарито вече той е gateway. Нали, там вече имате layer 7. Имате HA, имате sticky services. Нали, може да правите rate limit-ове. Може да филтрирате, имате authentication. Това вече става много, много по-мощно. Okay? Има си downside-ове на това нещо. Нали? Но като цяло, примерно имате UDP, TCP, streaming протокол, който може да ползвате. Това са обикновени ingress на Nginx и на HA Proxy, не мога да правите. Там има само HTTP, HTTPS. И пирет. Окей, минаваме за external access. В един момент искате вече да достъпвате нещата, които правите в Kubernetes. В Kubernetes има два начина, както може да влезете в него. Окей? Hostport, nodeport. Пирет. Всичко, което гледате, фенси, неща, които идват, отиват си, аз тук, нали, реклами ви пускам, отзад е това. Може да имате под, казвате, искаме ето хостпорт да се мапне към него и го мапвате. Никой не го ползва в девелопмента, защото е просто не работи. Не може да скелвате, не може да го местите и така нататък. Това се прави повече системна администрация. Ползвате нодпорт. Окей? Тоест, какъв е случая, как може да влезете? Ми влизате през така наречен load balancer. Този load balancer обаче не е вътре в Kubernetes, той е отвън Kubernetes. Ако имате cloud provider, AWS, окей? Имате Amazon Load Balancer, Google Cloud, имате Google Load Balancer. В нашия случай, ние, защото сме трики-трики хора, имаме Raspberry Cluster вкъщи. Окей? Okay? И следващия момент казваш, но Валя, аз нямам Load Balancer от провайдер, защото съм сам в нас. Защото съм чип, нали, искам, не искам да плащам за това там горе с сумати пари. И затова взимате Metal LB. Окей? Okay? Bare Metal Load Balancer вътре в вашия Kubernetes. Окей? Okay? И сега вие като го настроите тоя Metal LB Load Balancer, той може вече да му дадете DNS име и вече може да му кажете, аха, аз имам тук 5 Raspberry машинки, едната ми е Master нода, другите 4 са ми Data Plane, на който всъщност са нодовете. И той, когато направите примерно сервис, който се казва Load Balancer, взима от тоя Metal LB, вие сте му дали там един range с IP адрес и то си взима един IP адрес, бум, и ви го закача. Вуала! Вече имате DNS, който работи. Окей? Okay? Across the nodes. Още взето тази снимка, която ви показах. Ето го робочето, ето го Dead Star-а и вече отзад имате разберетата. Окей? Okay? Искате нова услуга, слагате ново DNS име. Окей? Okay? И то отзад има много IP адреси. И вече то няма значение дали ще отиде на първото Raspberry или на петото. Сервиса е разпънат по всички нодове. Тоя нодпорт е разпънат по всички нодове. Тоя порт, който съм избрал тук, кой беше 32.001, е насякъде един и същ. И така го аксесвате. Проблема в клауда е, че ако не ползвате ингрес, трябва да ползвате load balancer. Тоест не е задължително да ползвате ингрес. Проблема е, че всяка една услуга, за да я достъпнете, ви трябва load balancer. Колко от вас знаят, че load balancer в AWS се плаща? Добре. Колко от вас го плащат те? You get my point. Така, в момента, в който стигнете до този момент, че се занимават с AWS Cost Optimization, отивате при колегите и казвате, знаете ли, че ако пуснете един ингрес, ще свалим $10,500 този месец? Веднага го направиха. И мога да кажа, че менеджера не им даде никакъв зор, нали? Абсолютно потяхна. Така. И затова искате ингрес, защото имате един load balancer, и след това ингреса вътре може да правите тия всичките слашове по хост, по хостнейм, по сервиснейм и така нататък.
MetaLB-то какво му е готиното? Има примерно ARP mode, има и BGP mode. Прави да прави peering с BGP-то и да създава fine-grained layer 2 overlay. И последното mesh мрежи, успяхме да стигнем, може би ще оцелем. Супер, сега вече става дума за security. Много нашумяла тема, всеки иска security, само че никой не иска да я прави. И никой не иска да и бере ядовите. И следващия момент става това, нали? Трябва сега тук да е секюрното, това означава, че примерно вие искате да направите mutual TLS между подовете си. Okay? За хората, които не знаят какво е това, вие когато ползвате, ще кажа SSL, ма то вече TLS всичко, когато правите SSL и отворите amazon.com, вие проверявате дали amazon.com е истински домен. Но amazon.com не проверява дали вие сте пешо. MTLS-а проверява, че двете страни са тези, които казват. Окей? Okay? И сега се представете, че вие на фронтенда, на бекенда, на базата, на всичко това нещо трябва да го направите, да го конфигурирате и да работи. След това клиента, който го ползва, и той трябва да го има това нещо, защото и той трябва да докаже, че е той, който е. И в един момент казвате, шефе, не мога, братко, не става работата, разбираш ме. И след това разбирате, че има едно нещо, което се казва меш. И то меш, нали, какво обрингва на тебела? Mutual TLS. Може да правите advanced traffic, може да ползвате колектна телеметрия да събира observability да правите. И още взето има три начина. Proxy-based, eBPF и library. Library-та са примерно от GCRP, proxy-based е това, което говорим днеска, Linkerd. Okay? Така, какво прави Linkerd-то? Open governments, супер лек, супер секюрнат, security first, Ръст-бейсното прокси, ако сте чували за ръст между питона и сито, ръст, много добро, бързо. И той е написан и на гол, нали? Но ръст е проксито, което ползвате. Тяхно е проксито, те са го писали. Окей, т.е. какво имате сега? Имате два пода. Тия подове са някакви услуги. За нас в момента не е интересно. Те сидят в data plane. В control plane на Linkerd-то имате identity Certificate Authority, което се грижи за сертификатите, нали, говорихме там TLS, трябва ни някакъв сертификат. Имате дашборда, към този дашборд имате едно, което се нарича Proxy Injector и Destination. Това нещо може по браузър да се вържете към неговия дашборд и да го видите колко е яко. Може и с CLI да го ползвате. How cool is that? И имате Observability. Имате Jagger, Grafana и Prometheus и тяхното на Linkerd Viz. Окей? Okay? Какво прави всъщност това нещо? Това нещо пуска един init контейнер. Init контейнера е като тръгва пода, init контейнера си свършва работата и изчезва и на него място влиза един друг контейнер, който се нарича sidecar. Окей? Okay? Sidecar контейнера е, във вашия под имате един контейнер, слагате още един. Това нещо доста често се ползва, примерно е веб сервер и слагате логинг контейнер, който се грижи само за логинга. И сега интересното тук е, че апгрейд лайфсайкъл ви става по-лесен. Защото сега си апгрейдвам само логинга. Няма да занимавам Nginx хората и web хората да се занимават с логинга, ми други ще го правят. Може да ги спирате, да ги пускате, да ги апгрейдвате. Тоест, вие сега в момента, във вашия под, имате още един контейнер, който го е сложил Linkerd, който го е инжекнал вътре. И както виждате сега, двата контейнера вътре, проксито и примерно фронтенда, си говорят, нали, plain text. И след това, в момента, в който излезе от проксито става MTLS. И сега то под А знае, че под Б и под Б знае, че е под А. Окей? Okay? Това цялото нещо си говори с control plane и that's it. It's not a job, it's a passion. Останаха ни 30 секунди. Оцеляхме. Нарочно го направих да ни питате нищо. Да. Може би един бърз въпрос. Един. Ей, там на микрофона. Да. Да, заповядайте просто. Да, Микро. Всички да ви чуят. Рано на един час слайдовете. Моля. Моля? Слайдовете, може ли да дадете? Да, ще ги шерна някъде. Той ще ги споделя с нас, ние ще ги публикуваме. Всичко е open source, open free, share knowledge.
Моята работа за 3 месеца, за 2 дена ще остава да я ползвате както искате. Няма проблем. Всички в залата са много благодарни. Благодаря. Да, наистина. Аплодисменти. Благодаря всички. Това е фидбека. И е така се избира контролер. Ако някой иска да се интересува Kubeproxy-то как взима решение за IP Tables-а, моля да ме последва и тук. Окей? Добре. Още веднъж много благодарим. Правим... Благодаря.